Червеното не жени. Здравейте, добре дошли в канала на CrossFit Витоша. Днес на гости ни е Борката, собственик и главен треньор в CrossFit Варна и основател на най-голямото CrossFit състезание Варна Толодан. Добре дошъл. Добре заварили, благодаря за поканата, момчета. Как си? Как пътува дългия път от Варна до София? Не е толкова дълъг. Лесно пътува, леко пътувах, тръгнах рано и съм при вас. Благодаря на вашата покана. Супер. С най-голямо удоволствие съм участник в това студио. Ти си ни първи официален гост на живота. Да, много сме щастливи, че си тук при нас. За нас е огромно удоволствие. Да. Ех, сами. Добре, как сте? Здрави сте? Това е първият въпрос, който хубаво да питаме, имайки преди това година беше. Да, здрави сме. Повечето хора около мен изкараха вируса безпроблемно. Аз като че ли още не съм го карал, няма някаква драма. Колко пъти ви затвориха? 3, колкото всички останали. Ние отворихме септември, от тогава са ни затворили... 3 пъти. Да. Ние сме на интервално тренирани. 2 месеца тренираш, 1 месец почиваш. 3 пъти. 4 рунда. Емонт. Емонт. Всеки 2 месеца от мен. Супер. Ами добре, решихме да поканим все пак един от хората, който е стартирал цялото това нещо в България, CrossFit. И поне от мои наблюдения го прави по възможно най-правилния начин, за което ела. И ще е супер да ни разкажеш как се запали по CrossFit, което накара, нали, да стартираш собствена зала, което всъщност е доста трудничко, може да го кажем и от наш опит. Ама ти със сигурност си преминал през повече премеждия. Как започна цялата любов към CrossFit? Ами, дълга е историята. Може да започна с следното нещо, че преди да започне CrossFit Варна имах повече от 8-9 години стаж като персонален тренер в джим. И като част от работата и, нали, моето желание да се развивам като тренер и да чета различни материали, попадах се по-често на това нещо CrossFit. А това кога случва? Ами това става в периода 2011-2012, вече почнах така да се говори за това, дори в българските медии, по-малко така специализираните медии. И започна да ми става интересно, все по-често започна да така се появява той, нали, CrossFit, тая дума, в различни материали, които така ми попадаха. И един ден реших просто да проверя какво точно е това. Отворих сайта и ми стана интересно. И с тогавашния ми партньор Мирослав, с който в момента сме партньори в CrossFit Варна, разгледахме сайта и си казахме, дай да пробваме да тренираме, интересно ми изглежда. И двамата сме с спортно минало, аз съм бивш футболист, той е баскетболист. И така функционалното трениране ни беше интересно. Знаеш, в един джим предимно културата е бодибилдинг е културата в един нормален джим. Няма нищо лошо, нали? Това си е, да. Това си е един чудесен спорт. Всички сме минали оттам. Да, и всички сме минали оттам. Нали, ролята на бодибилдинга изобщо в създанието на зали за масово трениране е несравнима. Както да е, с партньора ми тогава решихме да пробваме. Е така, дадахме си срок от един месец да пробваме тази програма, защото беше много интересно. Ние бяхме правили подобни неща. И почнахме да правим така в условията на джима, колкото можем, обръщания, никога не сме правили обръщания. И подобни неща, скачане на кутии, нямахме кутии, пейки там, разни неща импровизирахме, доколкото, нали, позволяваше оборудването и пространството в залата. И след около, може би 7 до 10 дни, двамата си споделяме впечатленията и аз му казвам, не знам дали си въобразявам, но се чувствам в изключително добра форма. Ти още кажеш, той каже, аз си мислех, че си въобразявам, обаче сега като ми казваш, явно не си въобразявам и двамата. И малко по малко решихме да пробваме тази система, доколкото я разбираме, с наши клиенти, които са склонни да експериментират. И така, може би в продължение на около година, година и половина, много голяма част от моите клиенти, аз започнах да се опитвам да им давам подобни функционални тренировки. Въпреки че да ви кажа честно, много не разбирах какво правя. То всички сме тръгнали от тази. И един ден просто реших, че нали, за себе си лично да се развия като треньор, искам да изкарам CrossFit семинара Level 1, да се лицензирам като треньор, най-вече за да разбера по-добре системата.
и да направя нещо много предизвикателно, защото циклиш на едно място. Без да имам някакви други амбиции да правя зала или нещо друго. Аз самия от опита, който имам в джима, не смятах, че назрял момента да се прави нещо. Малко така... То зависи каква среда, нали, функционираш и работиш. Така мироглива ти става стеснено. А хората как го приеха, като почна да ги тренираш? Ами, самия факт, че започна да се разпространява след клиентите ми, нали, един клиент вижда, че правя с някой друг нещо интересно, решава и той да пробим, хареса. Повечето от тях наистина доста им хареса. Беше нещо различно от това, което са правили. И малко по малко така, по-голямата част от тогашните ми клиенти преминаха на подобен тип трениране. Яко. Така, и записах се за курса. А къде беше? Брюксел, в Брюксел го карах 2014 година март. Тогава ви казвам, момчета, че не съм имал амбиция да правя зала, въпреки че имах един клиент-приятел, който тогава ме провокира да направя зала. Каза, отваря зала, аз му казвам, няма как да стане, понеже нито имам средства, нито знам какво правя, нито съм се занимавал с бизнес до сега и с някакъв тип подобно, нали, начинание. Аз съм си треньор и това ми беше нещо, което съм правил цял живот. Както и да е, отивам в Брюксел, подготвих се, нали, за теста добре и Радо, ти си карал курса, сами също, знаете каква е ролята там на Flowmaster изобщо на... Да, беше брутално. Да, малко да запалят огъня искрата и за мен това нещо направи Яни Тиканен, не знам дали знаете кой е Яни Тиканен, той е от най-добрите треньори по кросфит в Европа, създател на програмата за тренинг план, той беше Flowmaster тогава, не че го познах, но... Сега вече знаеш... Замкова, запалиха искрата всички ни. И имах там, завързах там спонтанни приятелства с момчета и момичета, които карат курса 50 човека, е, ако не се лъжа, мисля, максималния капацитет на това на семинара. Доста е било. И в, да, 50 човека бяха. И в една от почивките имах един много така интересен разговор с един колега от Кипър, който също, нали, караше. И си говорим с кого се занимаваме. И аз му казвам с кого се занимаваме. Той ми задава следния въпрос. Казва, нали, ти от кой град си? Аз му казвам от Варна. Казвам, знам, нали, голям град. А колко зали, кросфит зали има Варна? Аз му казвам, няма нито една. И той ме гледа така, и ти какво чакаш? И аз му обяснявам, сега нямам пари за такова нещо, нито съм готов за подобно начинание. И той казва, ти си от това. Това е невероятна възможност. Аз съм от Никозия и преди два месеца с моя партньор отворихме зала. Той изкара, нали, курса и лиценза, съответно с него лиценз направихме залата и викам, нашата история е като твоята история. Ние двамата бяхме треньори в джим и двамата имаме по едно 30-40 клиента, нали, с които работим генерално и решихме да направим зала. Вика, аз си продах мотора, той стига един кредит и така започнахме. Това е сериозен мотор бил. Да, е, примерно, нищо от сорта каза, но съм запомнил съм го, че си продал мотора. Вероятно и стигал кредит, не знам. И казва, значи на първата седмица имахме 30 човека, на втората седмица имаме 60 човека. И залата работи, вика, ти какво чакаш? И стоя вечерта и си мисля в леглото там в хотела и си казвам, викам, това нещо аз мога да го направя. Просто нещото, което води хората в залата, това е отношението на треньорите. Видях как запалиха искрата тия хора в нас. Хората, които бяха водещите на семинара и си казах, аз това нещо мога да го направя. И всичко, нали, си мина скоро постижно и още на другия ден, като се прибрах, говорих с партньора ми тук, сегашния ми партньор, му казах, виж, кога съм решен, скачаш с мене в лодката и той вика, скачвам, без изобщо да сме говорили кой знае колко. И така почна, март месец се прибрах, почнахме да търсим помещение тихо мълком, без много да се шуми. Може би до 3-4 месеца търсим помещение, преди да намерим старото помещение, в което бяхме. Определено беше нещо, което ни тогава не знаехме какво правим. Наехме едно старо кино, бившо кино, дом, македонския дом във Варна, така една популярна сграда, която е обаче с исторически статут. Тя е много стара сграда, над 100 години и вътре, може си представите за какво става въпрос. И все пак с ентусиазъм почнахме да правим ремонт на това помещение на бившо кино. Помещението е абсолютно непригодно за спорт. Казвам ви сега на базата на опита, който имаме. Ви казвам, че не знам с какъв акъл сме тръгнали да правим нещо в това помещение. Значи, много ние... желание. Да, желание, точно. Да. Ние тръгнахме да рушим
правихме съблекални, изградихме съблекални, бойдисахме това огромно нищо, сменяхме гипсокартон, бе, какво ли ни правихме? Поръчахме някакво минимално оборудване от Китай, без да знаем какво купуваме. Това, което дори беше безумно. Просто безумно. Може ви кажа, качеството беше отвратително. Направихме по един наш модел, една така рик, при едни железари и общо взето така почна. Може би 3 месеца правихме ремонт на това помещение. Точно трима души, аз, партньора Мирослав и тогава моя брат Александър, тримата си направихме сами ремонта за 3 месеца. А коя година е? Това е 2014-та и ноември месец стартирахме, като моята главна идея беше, че аз имах така набор от клиенти, 30 на души, които ми последваха и така започна всичко. Е, това е било огромен плюс между това. Да, иначе беше много рисковано да правим каквото да било и първите година и половина беше изключително трудно, нали, да се задържим на повърхността, имам предвид финансово оцеляване, беше много трудно. А кога се афилирахте? Ами ноември, месец 2014. Тоест вие директно сте стартирали, но там в киното с афилиейт, аз това не го знах. Ами то някак да стане иначе. Не, мислите ми не сте отворили първоначално просто зала, която после сте да афилирахте. Директно си афилирахме залата. Браво, това е похвално, супер. Ами аз така реших, тогава имахме и дебат на тая тема, дали има нужда, нали, да правим нещо, да речем с думата пиратско, аз бях категорично против. Бях решил да правим нещо абсолютно лицензирано, като ще правим нещо, нали, да бъде качествено и да отговаряме за този стандарт. Браво. Това беше нещо, на което аз настоявах. И съответно сметнахме, че таксата не е нещо, което да не може да си позволим, въпреки че за българските стандарти е сериозна такса. Така е. $5000 е сериозна такса, такса, с която може да си купиш примерно два гребни тренажора, штанги и така нататък. И все пак... Тя сега е по-малко в интересна сега. $2000? $3500, да. Това беше по... $3500 не е толкова по-шва. 5000 лева, извинявам. Около 5000 лева беше таксата, да. И така, така стартирахме, беше си трудничко и най-вече поради факта, че наистина не знаем какво правим. Имам преди като организация и изобщо целият този процес за нас беше проба-грешка. Тогава единствената лицензирана зала до момента беше CrossFit Dream и ние бяхме втория филиал официален в страната. Сещам се, когато излязохте на картата, да. Да. И това е, самото помещение беше, то нямаше никаква слънчева светлина. Нямаше, да, беше кино, много тъмно. Да. Много тъмно, много затушно, трудно се отоплява, горе имаше дубки, вали дъжд, пада, нали, за вода, или какво да ви кажа. Приключение е така на може би всеки пионер с нещо, с блъска с нещо подобно, като не знае какво прави. И така почнахме да черпим опит, освен с нашата практика, така и като четем материали, аз най-вече от колеги от зад океана, които с готовност поделят тяхния си опит в различни блогове и статии и така нататък. За мен, нали, най-така голяма помощ бяха материалите, които излизаха от CrossFit New England и CrossFit South Brooklyn. Това са двете зали, така, които следях и които наистина много, много информация споделяха така абсолютно без да искат нищо в замяна за тяхния си опит и начина, по който са минали. Доста неща от, така, от тях, най-вече относно организацията на целият този процес. А колко тренера започнахте? Ами аз и партньора ми, който предимно се занимаваш с маркетинг, защото той е собственик на другата зала, в която аз работих тогава. И последствие минаха така няколко момчета и момичета през тренерския състав. Така няколко човека сменихме, докато сега в момента сме с двама официални треньори, двама, които помагат с начинаещи и занимават с деца. Общо взето 4 треньори, които работят. Добре, колко време изкарахте там? Там изкарахме 2 години и половина. Преди да се преместим на новата локация, която вече, нали, доста по-удобна и функционална. Още тогава, като мина известно време, ни усетихме, че помещението не е доста... Трудно се работи, много непригодно, непрактично и почнахме да се ослушваме за нещо ново. Изляха доста предложения, но тогава си бяхме изказали, че няма да правим компромис изобщо с помещението. Самата зала, където се помещавахме, наоколо имаше още няколко обекта под нас, имаше една механа. Бе, няма да ви кажа какво става. Просто трябва да си тих, не може да посещаваш штанга, страни има книжарница, изобщо помещения, които проплакаха от нас през цялото време, аз ги разбирам хората. Беше много така всекидневно напрежение, нали, да сме по-тихи.
И просто си казахме, че ако ще се мести на ново място, трябва да е абсолютно без никакъв компромис за каквото и да е било. Ако ние искаме, нали, да предлагаме една програма по начина, по който искаме да я предлагаме, не се е съобразяване с нито един фактор страничен. Било то шум, височина на залата, пространство, място за паркиране и просто излезе това, което имаме в момента, чрез познати, естествено в дъното на всичко стои в мостта, която съграждаш. През нашата общност излезе едно място, където построиха за нас зала и сега не имаме. Залата направиха изцяло по нашия проект. Е, това е супер. Да, ние си казахме, че искаме това, това, това и си колко квадрата имаме нужда. И така, и 2017-та лятото влязахме. 2017-та Варна Троудаун. Да, няма да, да кажа да, какво беше. Стигни ми до там. Да. Ви не бяхте тренирали още в тази зала и мисля, че първото... Точно. Първата сами, тренировка даже, беше състезанието. Тя даже още не беше готова залата, да. После довършахме. Да, да, да. Историята е драматична. Ще стигнем и до там. Да. Общо, взето така стартира проекта CrossFit Варна. И не знам дали бях достатъчно изчерпателен относно начина, по който съм се запалил аз лично по системата и по желанието да отворя залата. Но определено всичките трудности, през които изминахме, си заслужават и си струват. Да ви кажа честно, това е един процес, който, нали, създаде нещо страхотно в града. Така, именно тая общност, която имаме. Но за нас, лично като създатели и треньори, беше такъв опит, несравним житейски, че нямах с какво се замести, като смирение и като начин, на който да те научи на толкова много неща в живота и като съпричастност към проблемите на хората. Просто излишно е да ви казваме на вас, момчета, защото ви най-вероятно минавате при същото нещо. Добре, един въпрос, който сам ми хрумва, разказвайки как сте стартирали, нали, трудностите, с които се сблъскал и ти, и партньори, въобще целият екип. Какво би казал на млади момчета, които са по градовете, не говоря за големите градове, както е примерно Варна, Пловдив, София, които се опитват да правят нещо, обаче най-вероятно си казват също нещо, нямам възможност, не съм сигурен дали ще тръгне някакъв съвет според тея, който да ги мотивира. Наистина в малки населени места в реалността, която живее в нашата страна, където, нали, финансовите възможности на хората не са кой знае колко големи, е може би рисковано и все пак това е една изключителна възможност, понеже няма толкова много зали в страната. Наистина няма толкова много. А хората са зажеднели за нещо различно и има толкова много хора, които ако не идват в нашата или в вашата зала, изобщо няма да спортуват. Поред причини. Okay. Да, поред причини, знаете, някои се чувстват като във враждебна установка в нормален джим, някой им трябва допълнителна мотивация като групово занимание или качествен коучинг. Много хора има, които просто трябва да ги дигне някой от дивана и да ги вкара в едно помещение. Иначе няма да дойдат. Иначе изобщо няма спортуват. Така че има възможности и финансирането, което е необходимо, не е толкова голямо. Наистина не е толкова. Ние почнахме с средства, които, ако ви кажа, просто са смешни средства. Да, наистина не беше идеално. Сега, ако гледаме една зала, където е инвестирано много, това, с което ние почнахме, е нещо смешно, но се тръгва от някъде. Но важно е желанието в крайна сметка. Абсолютно. И това е и нашата работа, да изкараме хората да станат от дивана, да ги вкараме в залата, да са малко по-здрави и да се радват на живота. Mm-hmm. Това е нашата цел и затова го правим предимно и ние си обичаме работата всички, които сме тук на масата. Така е, самата история на културата е подобна. От гаражни джимове и малки складове, превърнати в импровизирани помещения за спорт, до огромни зали, които има в момента по цял свят. И има място и работа за всички. То може би това е много вярно, което ти кажеш, че не е необходимо да се стартира с нещо огромно. Ти дори да събереш, както на левел, но ти казват накрая, вземи една пръчка, почни да тренираш с твоите близки, роднини, приятели, на чия кляк на глава да бутат нещо през приема. Може да завъртиш някакъв кръг от хора, които са с подобно мислене, да започнете. Аз помня, имахме два лоста в залата, когато почваме. Буквално. После си купихме трети женски и така нататък. Едно колело, един ровър, какво не. Нали, полека-лек нещата се случват. Даже според мен така е по-добре, защото после оценяваш това, което си постигнал, като погледнеш назад. Че... Именно. Оборудването, което е в момента, нали, вече имаме оборудване, с което може да правим абсолютно всичко, което си поискаме, беше инвестиция, която е в продължение на 3-4-5 години. Че продължаваме да инвестираме в това оборудване и
никога не сме си помислили, че ще имаме такова нещо в началото. Наистина беше така. Така. Аз така за, което каквато имам в момента, не съм имал в мечтите си, да ви кажа честно. С такова пространство, с абсолютно всичко, което е необходимо. Така че всичко тръгна постепенно, не сме имали някой инвеститор, нито сме теглили някакви невероятни кредити, които да заробват. С малко лични спестявания, един малък кредит и заем от приятели, така стартира. И много желание. Много желание. Желанието, то просто без желанието абсолютно немислимо да стартираш нещо. Аз съм запомнил през цялото време, когато ми е било трудно, защото съм много труден момент, по цял ден стоиш в залата, не издаш 2-3-4 месеца без почивен ден. Съм си казвал винаги нещо, което чух от тренер Гласман. И той казва следното нещо. Това е нещо, което ми се е запаметило и ще го помня сигурно цял живот. Ако не си готов тая работа, тая професия, да я вършиш без пари, ти не си за тая професия. Абсолютно, да. Да, така е. Всички сме я вършили без пари, да не кажа, че... То това е част от кефа, между другото. Да. И това бъде към тази смиреност, за която ти кажеш, че понякога път не всичко е пари, нали, колкото и в днешно време това може да бъдеш трудно хората, но е факт, в смисъл. Трябва да дадеш, за да... Аз винаги това казвам, няма как, даже аз, на мен пък това ми е някакво такова нещо, съм чувал, че като усета, че нещо, нещата се ценно спират за момент, винаги давам нещо на някой. Независимо. Е така, наскоро даже сега смеят хората, които ме познават, дариха ни пари за зарибяване, аз хубаво зарибвам, но всичко тръгна след това. Е, тя си момчето жена и всеки път смея, аз казвам, така работи с средната. Ти се запълваш нещата, като не даваш, и в момента, в който дадеш, се отпушват и кръга продължава се върви. По същия начин с хората, като ги потренираш дори безплатно или както и да е, посяваш семецето, заражаш огъни, нали? Така е. Нещата тръгват, т.е. не е необходимо ден едно да се смята някакъв бизнес план, колко пари се изкарат на секундата, как ще ги върнем и така, нали? Трябва малко да гориш това нещо. Да си склонен да останеш 2-3 часа след, като са свършили часовете, знаеш, с някакво ти. Така, това е сутра на тая професия, мимо. Нещата, които върши за хората в ежедневно, това е. Без да чакаш нищо, нали, допълнително като отплата. Да чакаш да ти свърши часа и на секунда да си тръгнеш. Да. Аз в началото, преди да започна, дълго време търсих отговор на един въпрос. Кое е нещото, което бих правил, ако парите нямаха значение? И доста време ми отне, докато си отговоря на въпроса, но сега съм много доволен, че не го отбягвах този въпрос и търсих отговора. Така че парите никога не са фактор. Трябва да слушаш вътрешния си глас и желанието. Още нещо, което съм запомнил от треньор Гласман от редиците бесери, които толкова много неща имаме като записи и като статии, че на практика това е един бизнес за треньори, а не, нали, бизнес, от който може да се вадят много пари. Просто хора, които се занимават с тази професия и могат да имат нещо свое, не да работят, нали, за някой цял живот. И самите средства, които се изкарват от подобен бизнес, ти стигат колкото, нали, да си водиш нормален живот. Това е целта на професията. Не се смеш, че ти ако се кефиш на кросфит, това ти стига реално. Понятно, ако си живееш добре, имаш хора около тебе. Тип... Факт, да, зависи с кой търси живота. Добре, кажи ни нещо повече за залата, за треньорите, където сте там и как ви върви програминга, следвате ли друга програма, вие ли програмирате за самата ви зала, самите ви хора по-състезателни са или искат да тренират повече за здраве. Просто ни е интересно да разберем как работи вашата зала. Добре, ще се опитам да отговоря на всички, не знам дали запомних. Треньорския став, основен треньор освен мен е Светослав Гърков, популярен състезател в българските среди. Много чудесно момче от Велико Търново, което аз много ценя. Имам двама нови треньори, лицензирани треньори. Калян Керамов, Пламена Цветкова, които в момента занимават с нашия курс за начинаещи. Освен това Светослав Гърков и Пламена занимават и с от една година с детските ни групи. Имаме две групи за деца. Това е състава. Партньора ми Мирослав Гочев също се включва при нужда да помага с коучинга. Втория въпрос, мисля, че беше за програмирането. Да, как програмира? Както сме стартирали, програмираме ние. Докато напипаме, нали, някакъв ефективен начин на доста време, но в програмата се я правим ние и много пъти сме обсъждали дали има нужда да ползваме чуждо програмиране. Аз съм категорично против. Първо, защото няма
как един чуж програматор да познава по-добре от мен хората от моята общност, от мен от света, хора, които виждаме всеки ден. Напълно съм съгласен. Второ, ние си знаем оборудването, което притежаваме и как може да програмираме оптимална тренировка. И трето, това е една от, едно от най-важните процеси в коучинга. Магията. Да. В смисъл, да, отнема време, факт. Седмично програмиране може да отнема 2 часа, може някакъв път и повече, ако ни подарим устата, знаете за какво става въпрос. Но за мен това е един процес, който аз никога не бих отбегнал, защото на мен ми харесва да програмирам и държа това програмиране да бъде от нас. Обзето със Свето се редуваме на някакъв цикъл, на седмица или на две, като комуникираме общо взето какво трябва да се случи, имаме един макроцикъл, който горе-долу се опита да върви една приблизителна насока и всичко, което така има като препоръка в кросфит учебниците, се опитваме да го спазваме, но има и много импровизация, знаете, че то е доста на усещане и на магия, както каза сами програмирането. Да. Радо, какво друго питаме? Горе-долу това е просто не беше интересно, защото ние сме по същия начин. Събираме се тренерския състав, отделяме си един ден, един след обяд в седмицата, сядаме и се работи усърдно в правилната насока, за да може да дадем най-високото качество на клиентите си, а не просто да разчитаме на нещо чуждо. Както ти каза сам, ние познаваме нашите хора най-добре и знаем от какво имат нужда. Именно, въпреки че ако не ти остава време за програмиране, няма нищо лошо да вземеш една програма. Това. Просто аз съм сметнал, че за нас това е процес, който е много важен и да сближава малко с хората и с самата програма. Ние двамата с Светло и с останалите треньори правим тая програма, тренираме с косовете. Да. Смятам го като нещо абсолютно задължително и като сме си говорили с Светло, сега той има нужда от допълнително трениране, понеже така амбициите за състезания са, нали, по-големи и въпреки това си говорим, че трябва поне 2-3 тренировки да прави с косовете, да го виждат хората, че не да го виждат, че той страда заедно с тях. Че ние тая програма, която искаме от тях да я правят, това е изключително трудно нещо, ние също го правим. По този начин се изгражда доверието между хората, които тренираш и тебе като треньор. Хубаво да те виждат. Другия въпрос беше как е настроена залата ни по-състезателно или не, ще ти отговоря на въпроса. Хубав въпрос много. Да ти кажа честно, по едно време имахме така, аз лично имах амбиции да варим състезатели. В настоящия момент залата ни е ориентирана по-скоро в другата насока. Към здраве. Към здраве най-вече, към комьюнити, към общност. Имаме 2-3 души, за които програмираме допълнително, които имат желание, нали, евентуално да правят нещо. Допълнително да се състезават, ако има състезание, без да имат някакви невероятни амбиции. Познавате ги момчета, няма сега да казвам имена, но лично ние сметнахме, че за нас е по-важно работата с хората, които идват за здраве. Това е дълга и малко така пикантна тема. Да, чулих се каква дума не използвам, много точно дума сами. Може да дискутираме, ако желаете и нея нататък. Час-два. Допълнително. Може да отиде, да. Имаше още някакъв въпрос, но... Не, горе-долу това е като цяло. Поне ми беше интересно как са нещата в залата. Тоест повече насърчавате, комьюнити не е до такава степен, то състезателният дух в вашата зала? Не, тук първо зависи с какви хора разполагаш в общността си. И ако имаш, нали, състезателни хора, няма нищо лошо, нали, да ги мотивираш да правят нещо допълнително. За сега сме сметнали, че нашия акцент и фокус е върху здравето на хората. По-скоро большинството от трениращите при нас са хора, които нямат някакви амбиции, нито желание за нещо повече от това да тренират за здраве. Така че това е нашия фокус за сега. Тук е момента да направя паралела, особено за хора, все още в нашата страна тази култура е доста млада и въпреки че, нали, стана популярна, има много хора, които не са много наясно какво животно е кросфит. И сега е момента да направя паралела между кросфит като тренировъчна програма и кросфит като спорт. Нещо изключително важно, защото много хора имат впечатление от кросфит, най-вече от видеята, които са гледали от различни кросфит състезания, а пък това не е кросфит. Кросфит е създаден като една програма за сила и кондиция, чиято цел е да развива фитнес. Това състояние митично, което наричаме фитнес,
у хората, нормални хора, които просто искат качество на живот. Точно. И в последствие, като един маркетингов продукт, пък и малко по органичен път, се е развил и като спорт, знаете много добре историята, няма нужда сега да задълбаваме в нея, но по един органичен начин, първо импровизирано състезание там 2007, ако не се лъжа, в Ранчо. Да, просто като един опит да съберат най-добрите атлети от различните филиали, които тогава едва ли са наброявали повече от 50-60 на този етап, не съм сигурен дали са били толкова. И оттам насетне просто маркетинговата вълна, той е така американски предприемачески дух, грабва всичко и по думите на глас, вика това нещо не изстреля в космоса, нали? Като популярност. Но самата стойност е в програмата, в тая изключително ефективна програма и най-вече в тая общност, която създава в хиляди места по света. Толкова различни места създава и същи общности. Това е желанието ми да направя паралела между тия две неща, че трябва да се разгранича, защото спорта, състезателният спорт, кросфит е за един много малък процент хора, които са наистина генетично предразположени и тренират супер много, като всеки един професионален атлет, в който е друг спорт. И това почти няма нищо общо с програмата, която изпълняват 99,9% от хората по света, които просто искат качество на живот. Това е много важно да го кажем и супер, нали, че така поясняваш. Много хора, това им е някаква спирачка, защото те гледат примерно Радо как се състезава или там хората, с които трябва да се състезава. И си казва, не, това е много трудно, това не е за мен, нали, ще ме контузи. Ние се опитваме да обясним, че това е точно топ малък процент, за който ти говориш. Не? И даже сега покрай Опена имаше и други момчета от залата, казва, добре, бе, как може да го направи той примерно толкова добре, изведнъж много съм да го направи още по-добре. Ти му казваш, човек, това е едно, примерно ти играеш баскетбол и да се удивяваш от факта, че Леброн Джеймс примерно е по-добър от тебе, пък той също играе баскетбол. Те са два различни, абсолютно различни светове с това. Но това не трябва да е спирачка хората да идват в залите и да се учат, защото тя методиката и програмата няма нищо с тази, която е състезателната, не е смисъл. Едното е за здраве, за кеф, за комьюнити, другото е си спорт, професионален, те с това се занимават, нали? Тоест не трябва да е спирачка едното на другото. Също така има и хора, които се опитват да го правят това състезателното, но всъщност ходят на работа с 5 по 5 часа, ядат по 2 пъти на ден. И изведнъж издържат в месец, 2-3, изведнъж нещо някъде изпуква и нещата се сриват. И после излиза лошо име на спорта, много контузии, много това. Истината е, че хората като ходят да ритат матч, събират приятели, който дойде в залата, се е някакъв проблем, нещо глезен. Какво прави бе, къде ходихте? Ами ходихме да ритаме с момчетата и се контузих. Така че не си мислете, че проблема е в кросфита. Просто намерете подходящото място и отдадените треньори, които ще ви отбърнат внимание и ще ви помогнат да изградите, нали, истинските качествени движения и да ви помогнат да живеете по-добре, да сте по-здрави. И вие, то е неизбежно, когато се събирате с такива хора и с някаква такава общност, да не ставате се по-добри и да развивате нови качества и да се кефите на живота като едни по-здрави хора. Като цяло не е услугата проблемната, а начина по който се използва услугата и се предлага. То това е също като ножа. Много хора са порязвали, ама защото не го използват правилно. Това не значи, че ножа е нещо лошо. Също е с кросфита. Ако се прави по правилния начин, постепенно се надгражда и се отделя необходимото време за възстановяване, всичко може да бъде съвсем точно, нормално в границите. И няма как да се навреди човек с това нещо. Тук е момента, нали, да натъртя, че изключително важна е ролята на всички нас като треньори да образоваме хората по тая тема. Разликата между програмата и спорта и важността на това как трябва първо, нали, да създадат фундаменти преди да се правят много по-сложни неща. Няма нищо лошо в това да имаме състезателни клиенти, но това е по-хубаво няма. Въпросът е, че първо трябва в тия хора да се изгради първо една наистина основа, здрава основа, за която трябва малко повече време и оттам насетне с тия хора се проведе един сериозен разговор, дали те са готови да извървят този път, който Радо ще ви каже е изключително тежък, иска много себераздаване, супер много време, да не кажа цялото ти време е насочено единствено и само върху това. Радо, може би ще споделиш с хората, че по този начин пък сигурно страда и твоето представяне като треньор, защото акцентът ти пада върху състезанието. И аз съм бил свидетел на това нещо, защото през мен са минали като треньори доста момчета и момичета, които имат такива амбиции.
Да, това е... именно ти като се събуди сутринта, ти имаш батерийката ти е на 100% заредена и ти избираш къде ще вложиш цялата енергия, която имаш за деня. Дали ще отдадеш 70% за ядене, тренировки, мисъл в тази дейност или ще я насочиш в работа и да помагаш на хората 70%. И сега го разбирам, защото сега малко съм съвсем в другата страна. Решил съм, че искам да оставя, нали, състезанията малко по-назад, да се фокусирам повече върху залата и работата и семейството ми, защото съм на такъв етап, че дойде времето за малко по-важни неща, а не само за ядене, тренировки, спане. Та, наистина е така, не си мислете, че нещата се случват просто е така, ходите на работа, тренирате здраво 3 часа в залата, пръскате се от обем, от медкони, от какво ли не, колене почват да пръщят. Абе, знаете, има много случаи, които са пред нас. Имайте го и на ум. Мислете ги нещата. Все пак целта е да тренирате за здраве във времето, да си кефите на живота, а не да тренирате 3 месеца да сте топа и после 3 години да бедствате по физиотерапии и така нататък. Да не влизаме в тази тема. Но, да. Не лошо влезем и в тази тема, между другото, защото има, всеки се познава хора, които са контузили под някаква форма, дори самите ние. И аз съм се научил, все пак аз съм и малко по-голям на години. Чупа на дърво, съм стигал. И много често към на близки около мен, нали, то е хубаво да се опитваш да ги предпазваш, им казвам, ви сега, ти сега си примерно на 32-3, не си мисли, че и на 35-6 пак няма да се спортува. Само ще ти като си схъбиш стави и всичко с грешни движения или прекалено много обем, както ти кажеш, необмислен обем или обем, който ти не можеш да възстановиш и така нататък и така нататък. Един стреч от примерно 10 години ти ще си го събереш в 3 и после какво ще правиш, ще си страдаш и ще си пъшкаш, нали, което не е готино. Та това е и пак ролята на треньора да обясни, да каже внимавай, нали, подреди си малко по-право нещата, най-малко тук имаш доста опит в лицата на тия хора, послушай ги. Има хора, между другото ми прави впечатление, които много бързо влизат в час, има такива, които винаги си търсят стената, за да си ударят главата в нея, въпреки че ти си им казал. Това е живота, да, но факт е, че като треньор това е една от основните задачи, да пазиме хората и да им създаваме някакви правилни навици, защото да, супер е да примерно да бутнеш някакъв тръстър 80, 90, 100 кг и повече, но ако ти се опиташ да го научиш да му създадеш някакви правилни навици, то като детето, смисъл, хващаш го първо основата, после надграждаш и в един момент нещата се получават. Тия, които много бързо искат да прогресират и да стигнат до някакви правилни цели, те бързичко прегарят и после даже не ги виждаме и по залите. А сега е момента да те попитаме как се роди идеята за първото ти състезание, което организира. Именно Варна Throwdown 2016 година. Радо, помни добре. Ами как един спонтанен опит да съберем тази съвсем млада българска общност и култура на едно място. На едно място като Варна през лятото и да направим нещо, което всички обичаме, а именно да направим няколко здрави тренировки в един така състезателен контекст. Без абсолютно никаква подготовка решихме го март месец и го проведахме юни, ако не се лъжа. Това така започна всичко, просто с един малък импулс да направим нещо, понеже така почнаха да се вижда по това време 2016 година вече активност на различни места. Това беше, свързах се по абсолютно така аматьорски начин с всеки по телефона, през Фейсбук, да ги поканя да участват хората. Нито имаше, не се сещам, квалификация. Имаше квалификация. Още ме боли гърба от тягите. Да, тяги с скачане на кутия. Да, ще споделя сега моя опит. И това така се роди идеята. Между другото, част тази идея в последствие да се развие и да стане нещо по-сериозно, имаше един така много случайен, една случайна среща с един човек, един американец, името ми излезе от главата тогава, който по същото време, някъде, може би юни месец, малко се състезанието, на Спорт Палас имаше семинар по дигане тести с воещи Иван Иванов. И имаше хора на този семинар от цял свят, най-вече от САЩ и от Канада, треньори по кросфит, които знаят, нали, за българските штанги и са дошли тук, хем лятото да дойдат, нали, на море, хем да научат нещо от, нали, нашата прослута школа. И в залата се появява един американски чичко тогава,
И се представи, аз не го познавам, не съм запознат, нали, с имената. Той казва, аз съм последните, нали, 5-6 години съм част от, нали, от HQ-то на CrossFit игрите. С много сериозен опит. Тогава организираше по същото време едно състезание, което вече го няма. Но пак ще се сетя трудно как се казва, някакъв тролдаун беше в Лос-Анджелес. Вече го няма това състезание и с него той дори залата направи 3-4 тренировки. Излязахме няколко пъти, така си вечеряме, си пим по една бира и си говорихме много и той ми даде супер много. Аз му обясних, нали, че стартирахме с едно съвсем, нали, импровизирано състезание и той каза, може да ме питаш за всичко, което, нали, искаш. И аз изписах един тефтер на една среща с него, една вечер излязахме, нали, да вечеряме. Чудесен, чудесен опит, той ми сподели супер много неща, които аз после, нали, използвах в организирането на следващите години състезанията. И се още пролича, всичко беше все по-добре и по-добре. Да, наистина беше ноу-хау от кухнята, така да се каже, нещо, което... Това, нали, е супер полезно. Да, ама много неща, няма да забравя, нали, примерно първия скоринг на първото състезание ни го правихме на една екселска таблица. Да, сещам се. Изварихме спицата, нали, разпечатани и така нататък. И той ми казва, вика, слушай, сега, първото нещо, което трябва да направиш, да си купиш, нали, си наимиш професионален скоринг, платформа. Вика, струва пари, обаче с екселски таблици е до един момент, вика. Ще ти кажа, вика, на моето първо състезание, аз бех си с таблици и стана нещо бък и 3 дни не мога да изкарам резултатите от състезанието. Вика, представи си за какво става просто. Има и много пари, нали, в моето състезание, само, вика, представи си за какъв стрес става просто. Така че първото нещо, което трябва да направиш, да си купиш платформа, нали, която, нали, ти, нали, да ти прави всичко и скоринга и, нали, регистрация и така нататък. И част от такива подобни съвети ми даде за много неща, за как да организирам просто самите звена, които, нали, да се грижат за отделните неща на състезанието и така. Като джеджове, като медия, като... Да. То това също са май дявола в детали. Така. Да, определено. Каза, ще трябва да седнеш и да пишеш много, вика си отвориш там няколко файла и вика абсолютно всичко, вика, трябва да го пишеш, защото е много информацията и се забравя. И така, неща, които, нали, човек е минал с годините през тях и ми ги сподели тогава, беше наистина много така интересен опит. Така случайна среща, ако щеш, която следствие да ни помогна ние да се организираме по възможно най-добрия начин нашите състезания, които никога, нали, не са минали абсолютно гладко, може и да изглеждало по друг начин, но винаги е имало някакви пречки, то няма и как толкова много хора. Да, и особено ако е навън време и така нататък. Това са много фактори. Да. Много фактори са винаги. Добре, разкажи за първото състезание. Правите във вашата зала и дат всички? Ами, първото състезание го направихме тогава в тази непригодна зала. Тъм, за нищо, за тренировки, пък камо ли за състезание. А вие го направихте в още старата зала? Старата зала. Та, само ще ви кажа, тогава сега трябва да търсим неща като трибуни за хората, където да седнат. И намираме чрез познати от един от плажовете, където има трибуни за плажен волейбол и трябва да ги, нали, да ги вземем. Окей, всичко наред, взимаме ги, намираме камион, караме ги трибуните и те не могат да влязат през вратата. Сглавяш. Да, не, сглавяш. Първо снимаме цялото стъкло, това е на стъклена врата главната. Второ, рязаха се трибуните, те са метални с дъски, после се заваряха вътре в залата. И като свърша заедно, отново ги рязахме, махаме стъклото, изкарахме и пак ги заваряме. И ги връщаме на плажа. Нищо не може да спре българина да организира едно състезание. Примерно това е само мога да кажа. С трибуните и пак, както помня, как скоринга на едни листи изкарахме резултатите разпечатани на една стена ги залепехме. Абе, като цяло, наистина беше много аматьорско, обаче пък преживяването беше супер. Мога да ви кажа, че това е може би първото състезание, но единственото, което аз не съм чувствал някакъв стрес, какъвто последствие чувствах за провеждането на всичко. Последствие стана всичко много по-мащабно и голямо и отговорността стана много по-голяма. А пък това състезание мина без стрес, с едно удоволствие мина и едно абсолютно удовлетворение от началото до края. Не, че и другите състезания не съм изпитал удовлетворение, но това беше състезание без стрес. Ти казваш аматьорско, за мен беше супер професионално. Защото аз преди това 2014 година и 2015 участвах на състезания на CrossFit. Де факто аз 2014 стартирах на CrossFit Dream, бяха пуснали състезания на Overgas Arena, на тенис арената. И на площадка там. Да. И на 2015 CrossFire направиха същото подобно. И ти издаш 2016, нова зала, нови неща, квалификации, видеа. Беше лудница, беше много яко.
Относно квалификациите, аз много добре си спомням, бях тренирал около 30 на дена и разбирам, че ще има състезание и си към, що не се да пробвам и скок на готия стяга. Тяга съм правил фитнеса, скачането не е кой знае какво. Правя резултата, примерно съм пети, бия по-голяма част от участниците си към, майко, аз съм роден за това нещо. Идва втора, трета тренировка, набирания, скачане на лъженци, двойни скокове, значове, мазоли, провали и викам си леле. И не можах да се класирам тогава, се спомням и много се ядосах на себе си, сказах. Те тогава се класираха 20 мъже, нямаше категория, имаше 20 мъже, да, и 10 жени. Да, точно, даже май не можахме да съберем 10 жени, 9 или 8 или останаха накрая. На Габи първото състезание се срещнал, беше много забавно. Не, просто опита беше... Цялата тая аматьорщина, ако искате, беше може би най-големият чар на състезанието, защото беше много, настроението беше уникално, въпреки че самата зала е доста, нали, непрактична за подобни мероприятия и нямаше достатъчно място и беше много горещо вътре и все пак беше, се получи беше, добре. Бяхме нали един диджей, който бяхме сложили въгъла, пък направо продъни цялата зала. Е така. Това беше първата квалификация, беше единствената тренировка, на която съм бил радо. Между другото, пази си е Франко още. Да. Принтирал си резултата. Да. И така. И вече следващата година направихме съзнанието в новата зала, но там нещата бяха изключително под стрес, защото залата беше в строеж и в един момент се оказа, си личеше как просто няма да станат нещата на време. И всичко сме организирали, просто нещата си личаха няма станат на време. А вие отваряте новата зала и директно правите сезон? Първия ден бяхме там. Тя още не беше готова, аз просто изкарахме строителите, се вика и майсторите от залата и почнахме да нареждаме нещата. Да, спомня си. Да. Стана едно брутално наводнение вечерта, валя супер много дъжд и ни правим брифинг на стафа и почва да влиза вода отдолу под залата и той целият брифинг беше подсушаване на залата. До 2 часа, до 3 часа беше брутално. И... Стресът беше жесток, обаче пък съзнанието се получи, после беше хубаво времето. Тогава, нали, в съзнанието при мъжете спечели Мачев Вежбовски, чудесен атлет от Полша. И тогава на мен дори апетита, казах си, що пък да ни докараме още другата година, още по-сериозни атлети, да стане, нали, едно, нали, сериозно международно състезание, не само състезание, което, нали, да викнем хората от нашата общност. И така малко по малко мащабите на състезанието се увеличиха, успяхме, нали, да съберем достатъчно средства от спонсори с, нали, и да дадем някакъв награден фонд, който да бъде малко или много така привлекателен и така успяхме да направим 4 състезания поред. Преди фиаското ще са 5, ако не беше COVID-а. Как се събират спонсори за такова състезание? Това ми е много интересно. Значи, момчета, да кажа, това е може би най-гадната част от организирането на състезание. Нещо, което на мен ми тежи изключително много. Първо, за да може да, нали, да събереш спонсори за подобно нещо, трябва да си малко търговец, трябва да се занимаваш с подобно нещо, трябва да имаш някакви контакти и едно безкрайно звънение, телефони, писане на мейли, проби, нали, с презентиране на продукт, така да го кажа. То е точно. Да, презентиране на продукт, ходя на срещи, опитване, нали, да убеждаваме на различни хора какво точно Аджиба представлява това. При положение, че по-рано споменахме, че културата се още е много млада в България, да не говорим хората от бизнеса, пък изобщо даже няма ти представа какво е това. Кросфити доста трудно се организират подобно нещо и доста не се намират спонсори. Най-вече разчитаме на таксите за участие на съседатели, за да може да се покрием финансовите разходи. Тук е момент да кажа, че ако някой си мисли, че това е едно начинание, което носи, нали, финансова печалба, дълбоко се лъжи. До сега не сме изкарали пари, които, нали, може да харчим. Всичко отива за организация. Абсолютно всичко. Може би това е и чара на подобни събития, защото го правиш със сърцето си за нещо като някаква кауза, ако искате така. Това е точно така направи. Да. Тръгна като едно съвсем така, как да кажа, един импулс, нали, да съберем най-така добрите хора в България, които се занимават с това нещо. Абсолютно импровизирано, пък изведнъж стана малко по-голямо и амбициите станаха по-големи, що да не направим нещо по-голямо. И мисля, че за всички, включително и за български атлети, които участваха последните години така с по-сериозни амбиции, беше чудесен опит да се сблъскат с момчета и момичета, най-вече от страни от региона, от Украина, от Румъния, така от Русия. Имаше доста сериозни атлети, които минаха през Варна Тролдаун и показаха, нали,
показаха чудесни качества. За мен лично беше удоволствие да ги наблюдавам. Предполагам, за Радо като състоятел е било предизвикателно да срещне такива хора. Последните две състезания, които ги проведохме в Морската градина, това беше на практика генерално и първоначално моята идея. Такъв, нали, град, който е известен като, нали, туристическа дестинация, да го използваме този момент, да направим нещо на плаж, да направим нещо в нашата морска градина, да използваме, нали, това като реклама. Това беше и начина, по който аз влязах в общината и получих съдействие от община Варна и финансиране и помощ по всевъзможен начин. А как го приеха като цяло? Приеха го добре. Факт е, че, нали, има човек, който отговаря за спорта, който е много отворен за такива неща в общината, когото аз познавам, и помогнаха много, много добре. Много добре го приеха, защото те имаха очаквания, които ние направо разбихме. Буквално ги разбихме. Те си мислеха, че е нещо съвсем различно, и като дойдаха да гледат, просто казаха, ние наистина не знаехме, че правите нещо подобно с такива мащаби. И вика, до година пак имате това място, ако искате, и кажете, нали, кога. Да го запазим. Това е също. Супер. Аз искам да кажа, че манеги всички чуждестранни атлети, които са идвали тук, но това, което вие дадохте в тези 4 години на цялото кросфит общество, всички хора в България, дали от Варна, дали от София, от Пловдив, да се събираме всяка година там във Варна на това място, това са спомени, които остават. На хората им е хубаво. И аз се връщам така в годините и съм сигурен, че всеки, който е бил там, със сигурност не си е тръгнал с някакви лоши мисли или спомени. Затова искам да ти благодарим най-вече. Аз също оставам с такова впечатление като организатор, че на всички им беше изключително приятно, нали, да участват на подобно събитие. Тук е момента да кажа, че подобно събитие е абсолютно невъзможно без да ангажираш своята общност в това нещо. Всички тия доброволци, които са част от нашата общност, нашата прекрасна общност, които по един и друг начин помогнаха и финансово, и като участие, и като съди, и доброволци, просто несравнима помощ от нас, 50-60 човека, разберете. Аз нямаше да тръгна да правя нещо, ако нямах помощта на тая моя общност. И през всички тези години една от най-важните неща, които успяхме да направим, е, че ние създадахме един екип от хора, които може да се разчита за организация на подобни събития, съди. Всички, ние имаме над 30-40 човека, които се изкарали съдийския курс от хора, които тренират при нас. Разбирате? По същия начин организираме всяка година от любимото мое събитие, коледното ни отборно състезание в залата. Това е събитието, което всички чакат с огромно нетърпение. Тая година не можахме да го проведем по същата причина. И всички тези хора просто са важна и, нали, незаменима част от тия събития. И мога да ви кажа, че вие сте тръгнали по правилен път, опитвате се да правите нещо, включително и днес първи опит, нали, за някакво подобно състезание, за което адмирации. И идеята се страхувате да ангажирате хората в това нещо, вашите хора, разбирате ли? Те го искат, тях им харесва да бъдат част от подобно нещо. Ще видите как те ще ви дадат и енергия, и импулс да прави да бъдете все по-добри и по-добри. Просто това беше за мен един урок, който научих през годините. Хората от моята общност ме научиха на този урок. Супер. Добре, като последните две години, видимо, нещата са вървяли само в по-добра посока. Какви сте били най-големите предизвикателства и не само чисто организационни, ами какво ти си искал да надградиш от едното към следващото състезание? Определено, винаги като предизвикателство номер едно е дали ще успееш да се справиш финансово с цялата тази, нали, голяма организация. Но това, което аз лично съм искал да направя всеки път по-добре, е да предложим нещо на хората, което може да се каже уникално или нещо, което поне е различно от това, което правят всеки ден в залата. Доколкото можем, затова и излязахме навън, затова и използвахме плажа. Имал съм наистина доста екзотични идеи, които не съм реализирал поради простия факт, че беше много рисковано дали изобщо може да стане нещо. И какво ли не съм мислил, и сме сядали с екипа и сме обсъждали всякакви идеи, мога да ви кажа, и колоездене. Бяхме готови да докараме колелета, просто самото изпълнение ще да бъде изключително, нали, рисковано, защото трябва да затвориш много алеи в самата градина. Доста екзотични идеи сме имали, включително и аз на Радо по-рано споменах един евент с падал бордове с гребла. Почти ги бях наел падал бордовете.
В един момент се оказа, че бъде много сложно самото транспортиране, 20 броя, найема огромен. И реших да не рискувам. И като цяло това ми е било винаги като предизвикателство да дам нещо малко по-различно от това, което се прави ежедневно в залата, за да бъдем малко или много атрактивни по различен начин. Според мен ивентите с плажа са топ. Като цяло бяха създали много голяма емоция в състезателите и, и това на запалваше нещо с, различно. С ледената вода, нали? Да. Се спомня. А, история. Извинявай, Радо, кажи. Само просто ми напомни, кажи. Право те напомням сега. Говори. Кажи ни готина история. Историята от последния тролдаун и ивент в, в морето. 1 юни. Значи ние на 31 май вечерта подготвяме, слагаме ни шамандури, буйове, които нали, да определят дистанцията на трасето, което трябва да се изплува. И аз и брат ми влизаме в водата, слагаме шамандурите. Водата не беше топла, но беше нещо, което... Нали... Ма ти си от Варна, за тебе... Да. И на сутринта трябва допълнително малко течение, да беше поизместил буйовите и трябваше допълнително да се понаместят. И брат ми влиза с неопрен и казва, човек, водата е поне 10 градуса по-студена. И аз му казвам, не, към сега ги визиш с рано сутринта и студена. Не, вика, водата е 10 градуса по-студена. Вика, а той течение... го казва неопрен? Той ми го казва, да, той е с неопрен, да. Той е с неопрен. И е, на всичкото отгоре е лицензиран водолаз. И, нали, смятай. Водолаз, с това се занимава и да. Като хоби му е. И казва, водата е изключително студена, някакво течение има, което е дошло явно от черта, и водата е много студена. И аз казвам, няма какво да правим, никога стартираме. И първи стартират жените в 8 часа сутринта. Просто как ни разболяхме няколко, не знам тогава. Няма да забравя един случай с Краси Димитров от Crossfire, който нали, за, в 11 нещо се създава вече. Водата е много по-топла. И той излезе и казва, искам да сваля шапка на всички тия дами, които излязаха преди нас. Защото вика, ние сме жените, вика в случая. Просто водата е изключително студена. Беше много студено, аз даже не се потапях главата, като плувах само нагоре беше. И така, просто не знам, нещо се случи там, природата така реши. Поне ги освежива, ако не друго. Спомениш, пазят. Това е Радо, нещо ти прекъснах. Нещо може да ще те питам за програмирането през годините, за самото състезание, как решаваш тестовете да тестваш атлетите, защото ти знаеш горе-долу какви са ни възможностите на наше ниво. Сега ще кажа, програмирането винаги е било процес на екипа. На моменти нали, участваха в програмирането хора, които последствие състезаваха, но аз на тях им бях забранил да тестват, което е било, за да бъде честно. Всичко не знам дали хората ще ми повярват, но това за мен беше много важно. И съм имал тестови атлети. Впоследствие, последните нали, 2 години използвах Людмил Дерменджиев, който спечели първия тролдаун, който впоследствие прецени, че не желая нали, да продължава да състезава, но тренира доста сериозно и на високо ниво. И той ми беше тестови атлет през годините, включително и няколко човека в подобните категории, с които съм тествал различни работи. И съответно е процес, който донаместваш много неща и квалификации, и после самите ивенти са тествани поне 3 пъти, преди да придобият тая форма, която, нали... Това е интересно. Са за нас, да. Да, с които, нали, се появяват накрая на самото състезание. Тестваме всичко. Програмите сме се опитвали да ги направим по такъв начин, че да тестваме всеобхватния атлет. Знаете, каква е идеята на подобно състезание? Наистина се намери всеобхватния подготвен атлет, който може да прави всичко. Доколкото ти позволява оборудването и пространството. Мисля, че сме се справили. Винаги е можело да бъде по-добре. Накрая на състезанието сме сядали да правим анализ, кое може да бъде по-добре от към всичко, всеки един аспект от организация до провеждане на събитие, до самите ивенти. Много че сме си казали, окей, този ивент не се получи така, както не се искаше, може да стане по-добре и с цел нали, подобрение на следващата година. А като спомена квалификации, ще споделиш ли с нас, като запишат 150 атлета и всеки от тях като прати по 3 квалификации, ти как се чувстваше в този период, да ни споделиш как преминаваше? Сега ще ви кажа как се случва цялото това нещо. Аз просто имам съдийски екип от 3 човека. Да. И направих една система, по която всеки съдия да има да оценява 10 до 12 атлета. Да. За една седмица, което не е невъзможно да изглежда 10-12 видеа. Да, и така, всеки съдия в последствие ми изпраща своята оценка на видеята в една табличка екселска, където има нали, оцели си кой резултат трябва да се извадят тези си бройки. С кратки описания погледни тук нали, малко по-сериозно, защото нали, не съм сигурен или тук атлета според мен даже трябва да му се анулира видеото. Неща, които отиват отвъд нали, допустимото като 5-6 репа, нали, имат нужда от поглеждане от хед джъдж.
И една система създадах, която беше, нали, улесни този процес, който не е лесен. Не е лесен, именно защото да. Винаги съм си представил как се справят хората с толкова много видеа, толкова много участници. Трябва да имаш екип. И последствие пък мога да ти кажа, че самия момент, в който ти трябва да се обясняваш с недоволни атлети, е още по-неприятно, защото пишат постоянно недоволни мейли и ти трябва да се обясняваш, но трябва да се обясняваш. Наистина трябва да обърнеш внимание на всеки, ако искаш този човек да остане с впечатлението, че е бил оценен правилно и абсолютно справедливо. Не. Отговаряш на всеки един имейл. И това е. Това е начина. Например, Open се оценява по друг начин. Не знам дали знаете как се оценява. Ние не знаем, а може да споделиш за хората, не, които... Ако ще споделя за хората, на Open мащаб е огромен, някой да гледа 400-500 хиляди видеа. Например, състезателите, които преминават на следващия етап, от, нали, състезанието е вече толкова много формати минаха, да речем сега се класират за полуфиналите, имаше 4 тренировки, нали? Да. 5 тренировки и те ти искат видеа. И да речем гледат едно или две видеа и ако видят, че всичко е наред, не гледат останалите видеа. Ако видят, че някъде имаш много репове, гледат всички видеа. И то обстойно и вече там се реже, ако има наистина нужда от подобно оценяване. Това е. Там са опростили този процес, повече на доверие карат. Но и те най-вероятно разполагат с доста хора, които да прегрежат. Разполагат, да. И все пак обема на всичко е много голям там. Те коментираха, но това е друга тема, да е за такъв софтуер, който хваща движенията. Днес, че те търсят едни определени агли вече, всичките да ги предлагат. Според мен е въпрос на време да го измислят и ще бъде наистина доста по... Вероятно, да, човешкия фактор ще бъде вар малко в кросфита. То не е лош случай, защото това пък е по-безпристрастно да го кажем. Абсолютно, да. Субективният фактор го има винаги. Специално в, за сега в този спорт. Аз лично като състезател на няколко състезания никога не съм срещал проблеми. Даже винаги мога да кажа само хубави неща за съдиите, които са били на състезанието, защото те не са били от този тип, където само ти броят, даже може изобщо да не чуваш гласа. Те винаги са помагали с подкрепа, защото в такъв труден момент ти чува само дишането си и най-близкия до тебе. И за мен имало случаи, които са ми дали малко подкрепа, емоционална, с две-три думи. И аз го ценя това нещо. Ценя го, защото това е много важно. Това много сплотява и на следващата година, като дойдеш на състезанието и като видиш тези хора, ви все едно сте станали приятели. Така е. Да. И знаеш че сами, той момент, за който говориш, той въпрос си най-вече на подготовка. Аз този екип от съди работил доста време и преди едно състезание ни правим над 10-12 срещи, работни срещи. Това са хора, които имат работа и отделят от времето си да дойдат и да направят нещо доброволно. И с тях, понеже вече имам много сериозна връзка с тях и винаги започваме следното нещо. Казвам ви, значи ние ще правим нещо много трудно. Вие ще правите нещо много трудно. Ще оценявате хора, които са дошли състезават на живот и смърт и не са готови да приемат нищо. Даже някой път са готови да се конфронтират. Вие обаче сте лицето, което първо ще видят и от вас зависи с какво настроение, нали, ще случи целият този диалог. Значи, вие трябва да сте абсолютно позитивни. И най-трудната работа на съдията е да дава нореп. Да. Най-трудната работа. Викам, на мен не ми трябва съдя, който да брои повторения. На мен ми трябва съдя, който да оценява. И наистина това е най-трудното нещо. Особено нали, на хора, които знаеш, че са така с много сериозни качества. На тях е много трудно да даш нореп, защото те често не обичат да приемат истината. Да, в смисъл, готови са да се конфронтират. И това е най-трудният момент. И може би това е нещо, което благодарение нали, на тези хора, които нали, влязаха в това настроение, ние успяхме да направим така състезания, които минаваха сравнително безпроблемно. Но според мен тук е важна ролята на спортистите, защото те трябва да проявят малко самодисциплина и когато някой съдя прецени, че това е не е повторение, не е качествено повторение, те трябва да го приемат. Въпреки добрите си качества и най-добрите бъркат. Так, аз бях съдия тази година на едно състезание и
имах такъв случай с един доста успешен атлет, който не приемаше много реповете и по време на движението си. И тогава разбрах колко е трудно всъщност това нещо. Защото хората си мислят отстрани, е, с папката стои 1, 2, 3, 5, не, 2, 7, 8, 10, не. Не е точно така. Много е труден този момент, защото наистина ти може да са чудесни хора на поредно състезание, стават малко по-различни като менталитет. Да, абсолютно. Така че... Огромни поздравления и благодарности за всичките съдии, които през годините са били до състезателите. А ти спомена за вашето коледно състезание. Как протича то? Да ви казвам малко повече. Благодаря за въпроса. Значи коледно състезание, отборното коледно състезание на CrossFit Варна е една традиция, която започна 2016 година. А как започна? Тролдауна. Ами просто реших, че трябва да направим нещо подобно и за хората от нашата общност. Като нали, единственият начин да направим нещо така по-весело и да може да съберем всички, да го направим на отбори. И формата, в който изпълняваме състезанието, е за един ден, една събота. Събираме отбори от трима, желателно са смесени отбори, поне едно момиче трябва да има или поне едно момче в отбора. Като ние сами комплектуваме отборите, нашия екип. Значи всички, които решават да участват, се записват. И ви решавате и ние ги решаваме как комбинат. Но всеки нали, участник попада в една от три категории според възможности. Нали, хора на най-високо ниво, хора на средно ниво и хора на начинаещо ниво. Всеки отбор трябва да има по един от всяка категория. Да, и ние ги комплектуваме така, че хората се познават, има някаква закачка, игра и става едно уникално шоу, защото ни правим 3-4 евента за този съботен ден. Нали, упражненията са изпълними за хора от всяко ниво, съответно хората, които са на най-ниско ниво, правят елементарни работи, все пак участват в отбор и всички се справят и ние опитаме нали, да провокираме хора, дори които са завършили нашия курс за начинаещо, които ще участват в съзнанието и никой не съжалява. Съзнанието определено не е лесно, защото правиш 3-4 неща и за хората, които са на по-високо ниво, накрая обема се става сериозен. И забавлението е уникално, костюми, имена на отбори. То няма такова вълнение, разбирате ли? В смисъл, месец и половина преди това, и вече изкарваме съставите на отборите и се започва подготовка. Хората идват, тренират по два пъти на ден в залата, какви ще са евентите, какво ще правим и така нататък. И просто самия ден състезанието, енергията и атмосферата, хора, казваме, е несравнима. Просто изключително яко събитие, което всички чакат с нетърпение. Тая година бяхме организирали почти всичко, както и за Тролдауна и естествено ни затвориха и пак не можахме да го проведем. Имахме записани 120 човека. Иха, браво. Аз покрай кросвита се запознах с едно момче Филип, който е бил част от вашето общество. Той ми е бил съдия. Филип беше треньор при нас. Да. Сега в София. И той дойде в София и дойде в една зала да тренира. Тренирахме заедно и го питам, нали, какво ще прави сега. И какво? Прибирам се, ще има нали, отборно състезание на Коледа. Беше много развълнуван, даже 2-3 седмици така целенасочено искаше да влезе в по-добра форма. Да, по него разбрах, че има голяма емоция и голямо вълнение покрай това събитие, за което е вала. И тук е моя съвет за всички зали, правете подобни неща за вашата общност. Правете. Това е комьюнитито. Просто това е нещо, което хората ви с такова нетърпение чакат и така запалва огъня в тях да идват при вас и нали, да пълнят залата и да тренират и да стават ви се по... Все по-фит и по-фит. А добре, когато се провежда коледното състезание, предполагам, много от участниците са ентусиазирани до степен, до която са готови да прекрачат границата на здравословното за сметка на някой друго повторение, което ще им донесе, примерно, по-добро класиране. Как се справяш ти с комуникацията с тези хора? Как успяваш да ги информираш, че всъщност най-важното нещо не е да са първи или да си пожертва здравето за сметка на повторенията? Първо, самото програмиране за коледно състезание е малко така по-насочено към това. Задачите да бъдат такива, да могат да бъдат изпълнявани от всички без нали, някакви сериозни опасности от травми. Второ, в седмиците преди състезанието, понеже тези хора минават ежедневно през дъската, ние ги информираме каква е целта на събитието. Целта не е да ги оценяваме или пък да правят нещо невъзможно, ами целта е да се съберем всички заедно, да направим нещо предизвикателно и най-вече да се забавляваме. И още един важен момент, по-опитните хора в отборите, капитаните, които наистина са от доста време с нас, също към тях се обръщаме с инструкции,
да въведат по-неопитните и да им обяснят каква е целта, нали, да им помагат и като цяло да ги наставляват и се получава добре. Точно този момент. Защото много хора, не много ден, но някои хора, когато чуят за състезание, си представят, че трябва да са на ръба на възможностите си, да прескочат даже този ръб. И то всъщност не е целта това. То целта е да съберем, да поспортуваме заедно, да има настроение. В края на краищата то е съвсем аматьорско това състезание. Да, но да ти кажа, всички хора прескачат възможности в подобно събитие. Самия създател елемент, то някак да ти да го пренебрегнеш, ние това и търсим. Създателен елемент призвика хората да прескочат себе си като усилие, но съответно ние при това ги информираме, че целта ни е да се контузят, ами наистина да използват, нали, този импулс, създателен импулс, да направят нещо наистина много предизвикателно, нещо, което не са правили до този момент. Много от тях. А имате ли съдии за това? Да, абсолютно същия екип, който участва за Варна Трудан. Те са и състезават, и съдействат. Включително и целият тренировски състав участва наравно с останалите. Яко. Аз много съм 4 участия от 4 състезания. И си дядо Коледа си? Дядо Коледа не съм бил, но участвам и съдействам. И общо се получава едно изключително забавно събитие, което просто за мен е нещо, което чакам с нетърпение цяла година. Стресът е минимум, организацията, нали, се стараем да бъде на ниво, но няма нищо общо с това, което правим, като Варна Троудаун, като сериозност и, нали, дълго месеци подготовка, просто нещо, което правим по-така, с по-малко напрежение, по-малко стрес за забавление за всички. После задължително продължаваме с коледното парти веднага. С ядене и пиене. В някакво заведение обикновено се събираме след като изпълним състезанието. А има ли много интересни костюми, забавни? Ами има страшно неща. Екипи, има такива закачки, интересни имена, отбори, свързани помежду там са закачки в общността. И всеки път се изумяваме от креативността на хората. Просто е много забавно, много забавно нещо. На колко години вие най-големия мембър, така да кажа, най-стария? Така, имам няколко изключителни машини на над 50 години. Браво. Които, да ви кажа честно, кардиото им е похвално и се засрами много млади момчета. Аз точно ям бой от тях постоянно. Особено ако има задачи с, нали, по машините, колело, гребане, бърпита, просто не можеш да си представиш за каква издържливост става въпрос. Има научни изследвания, че всъщност кардиореспираторната система се развива дори след примерно 40 години. Даже тогава се достига така пикове в това нещо. И аз съм имал хора, които са по-голям, по-напреднала възраст и въпреки това се справят не добре. Може би едно от най-добрите им, нали, престания имат в класовете. Да, мога да го кажа. Факт. А да, децата ви, CrossFit Kids, как се справят? Вече са такива, ефет ли са задачите на тренировките? Хубава тема. В началото тръгнахме, нали, доста така с съмнение как ще се получи цялото това нещо. Да ви кажа честно, старта на тая програма започна най-вече, защото хората от нашата общност просто настояваха в положение на няколко месеца, че искат да водят децата си тук. И аз им казах, докато ние нямаме лицензирани треньори по тази програма, няма да правя нищо, защото искам всичко да бъде, нали, по лицензи стандарт. И един ден решихме, седнахме, събрахме се екипа и казахме, окей, ако вие имате желание на двамата млади треньори да го правите, ще ви пратим на курса. Те казаха, окей, пратихме и изкараха курса. И така стартирахме, като започнахме с деца от нашата общност. На хора от нашата общност. Да. Като имаме две възрастови групи, една малка 6 до 9 и една чудесна група от над 20 души от 9 до 13-14 годишна възраст, които почнахме даже вече да учим олимпийски дигания и се справят много добре. Браво. Да ви кажа, удовлетворението от работа с деца е несравнимо. Те са бъдещи. Даже обмисляме да им дадем един ивент и на коледното състезание. Ще изкефят много, да, като изненада малко за тях. Само да не чуят подкаста, защото ще ти изненадата, ще разбира. Нищо. Не, бе, така ще се подготвя. Аз съм споменал, че се занимаваме с волейболиста и аз лично тренирам децата вече 5 години от най-малките си не били на 13. 14, сега са на по 19-20. Спомням, че това го дам за пример винаги. Имаше първата ми група, най-маличките, които са Стоил, Алекс, така нататък. И до ден днес ще говорим, че те меришиха на Катеринчето на бебета, в смисъл на много малки деца.
Сега караш фюрски книжки, канат ме по бабове, нали? Е много готино да го видиш това, то прогрес през годините и въобще как се изграждат, нали, като хора, като атлети, като спортисти. И е супер така възнаграждаваща работа. Да, отнема много усилия факт, но, е, но според мен това е място, което трябва да се инвестират най-много време усилия децата, защото това е бъдещето, нали, смисъл. Това ти пълни залата за напред, създава правилния пример и въобще. И така. Децата са... то сега в Крусията забелязва това нещо, че преди беше така, че трябва да имаш някакъв спорт като бекграунд, а сега всъщност можеш да израснеш с този спорт още от начало и тогава според мен ще дойдат още по-големи успехи, като добриш координация още от малка възраст и положиш основите, защото те не са от хората, които... Абе, дай да дигаме тежко, нали, те ти дават възможност да изградиш основи с тях, не бързат. Това е много готино. Те обикновено родителите им бързат. Да, да, нещо такова. Родителите по-така бяха скептично настроени относно програмата, защото, нали, съответно те знаят какво правим в залата. И отидват малко така със страх дали ще те правят същите неща и децата им, при което, нали, им се отговаря, че всичко първо ще започнем по много основен начин. Както през всички. Да. Факт е, че съвременните тинейджери и деца определено губят двигателя контрол. Имам предвид с генерациите, се забелязва това нещо. Нашите деца, преди да почнем с тях, казвам откровено, че не могат да бягат. В смисъл, не могат да направят 3-4 обиколки от 50 метра бягане, без да спират. Което е показателно за това колко са се обездвижили. Но така, такова е времето. Просто такова е времето. А колко често тренират децата в една седмица? Два пъти седмично имаме през уикенда само класове, защото през другото време абсолютно е заета залата. Но сега за лято обмисляме да направим може би още един или два класа. Ще видим как ще го изпълним точно. При нас последно време децата се позасилиха доста, което много ни радва. Да. Ще положим усилия и време, за да градим пред тях и да разработим добре групите. Нещо, което просто винаги сме си говорили, тук може да ти го каза, сега е хубаво да го споделим, да го чуят хората, че аз и до ден днешен продължавам да твърда, че за мен не е нормално един атлет, наричайки себе си кросфитър, да може да изхвърля, да не може да бяга правилно. Това е много ключово. Защото бягането идва преди гимнастиката и штангите. И е хубаво това най-накрая да го разбера, че то тип умения, беговите също са толкова важни, чисто координационно, да не говорим, че те са основата за още една камара, други неща след себе си. И там също не е лошо да се инвестира малко време да се научи не всичко на олимпийски движения и силови на хълки. Тоест една стъпчица назад да се върне човек, си оправи беговата култура, би му дала много във времето, нали, така да го кажа. Ма това страни от темата. Да, това си е точно част от тая прослута пирамида на иерархията на развитие на атлета. Където, нали, в основата стои метаболната структура и оттам насетне първо е сърдечно да ти изражило си кардиото. И тук е ролята на треньорите, да никой друг не е отговорността да създаде тая култура у хората за основите. Просто това е нашата най-важна роля. Създаваме култура. Това е и имаме платформа за това нещо. Всеки ден срещаме хора и говорим пред хора по 10-15 минути по някой път и те ни слушат със внимание и имаме платформа. И ние трябва да използваме тази платформа точно за това, за създаване на навици и на култура, за правилно движение. Каква е целта на тази програма? Ами, качество на живот. Това е основата. Трябва да се създаде. Първо, всеки иска да прави секси движения, но без основа. То трябва така, че един добър спринтюр не е никак не секси. Смисъл, ако виж как бяха добре. Аз не казвам, че ги правим спринтюри. Нали? То ред на мисления, ние ги правим олимпийски щангисти. Нали? Да. Въпросът е, че едното не е много по-лошо да го видиш. Така е, но просто всички виждат изхвърляне, обръщане, тласкане и сила и възене, ходя на ръце, нали, тя така може би най-сложно движение и искат да ги правят от първия ден. В нашата програма, нали, за начинаеш нещо, което, нали, от години прилагаме и сме разработвали до момента, до който стига тя в вида си, в който е сега, тя включва 12 тренировки, които са основа изграждане на най-важните движения. И с надграждане стартираме с основите, първите 6 тренировки, се учим да клякаме и да дигаме предмети от земята и да бутаме пръчки над главата. Преди да почнем да преподаваме другите движения и в последните две тренировки преподаваме и двете по-сложни олимпийски дигания. И то само възможно най-простените варианти.
И ние горе да се стремим този вариант да преподаваме. Та, когато видите, че има бягане, а няма штанги, идвайте отново в залата да тренирате. Между другото, в този контекст, последно време с Свето, като програмираме, започнахме, нали, да обясняваме, защото много хора бягат от така тежките кардиоинтервални тренировки, нали, защото най-че боли. Подбират се малко. И ние положихме така усилие, продължение няколко месеца, нали, да обясняваме на хората колко важни са тия тренировки за тяхното развитие, как от тук насетне, може би ще ги виждат всяка седмица, точно заради този момент, защото искаме да се предизвикат и да присъстват на тия тренировки. В един момент, като чили, хората почнаха да идват и ги търсят тия тренировки и да питат кой ден ще бъде днеска, нали, тази седмица, нали, ще има ли, нали, дълга кондиционна задача по машините, така с интервали, примерно. И въпрос, пак ви казвам, на култура, която ние създаваме като треньори. Така, напълно съм съгласен. Нещо в заключение, ако искаш да кажеш на нашите многобройни зрители. Ами, надявам се да са такива многобройни зрители. Това, което искам да кажа, се обърна към всички, да заложат на фундаментите. Тренирайте, хора, 4-5 пъти седмично. Доверете се на вашите треньори, защото те ви карат, искат от вас да правите една изключително трудна програма. Доверете им се, че тяхното, че това програмиране, което, нали, те ви предлагат, наистина е с цел да ви подобри качеството на живота. Забавляйте се и се надявам тая общност да става се по-силна и по-силна. Супер. Много ти благодарим, че гостува. Супер много успех на CrossFit Варна, всичко, което правите, изглежда перфектно. Дай Боже да се оправят глобално нещата, да може да си проведете и следващото състезание. Още веднъж мерси и... Много ти благодарим за участието. Следващия път ние ще дойдем при вас. Нетърпение, чакаме следващия спортен събор. Благодаря за поканата, да ми беше изключително удоволствие и ви каня в Варна най-малкото да направим няколко тренировки заедно. Благодарим. Благодарим. Довиждане, зрителите. Чао. Чао.